Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод, в който отваряме пратки от Китай. Сега, преди да въведат таксата от 3 евро не на пратка, а на артикул в пратка, имате още до 1 юли да поръчвате. Сега да видим какво има тук. Това беше това е за стол, облигалка. Мисля, че беше 5 или 6 евро. Тук имаме риза. Много интересен цвят. Оранжева. Харесваме цвета. И материала е хубав. Така, тук имаме едни шапки, бях поръчал. С много интересен щамп. Тя е доста голяма, тази шапка. Ехе. Тя е по-голяма, отколкото си мислех. Да, имитира, в смисъл, да, имитира платка. Хем голяма, хем изтяга. Не знам. Добре, ще видим. Тук дойдоха такива как се казва, адаптерчета. Много са интересни. Тук още едно адаптерче за microSD, USB, SD и да, за прехвърляне на данни са тези неща. Интересно, от двете страни е micro USB.